Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Ани Съни и това е първи епизод от Minecraft Emerald. Съжалявам, че почнах ето така направо, но просто имах малък бъгов проблем и просто си казах да си направя нещо, да си направя това, което най-скучно, защото на мен по принцип, когато гледам, ми е най-скучно как си правя дупка. Затова просто направих тази дупка и сега ще правим различни работи. Не дупка. Това е нов апдейт, затова има най-различни врати. Има брезова врата, това е от бреза врата. Има дъбова и ти дава по 3, като направиш. Например тази. Дава ти по 3. И от тук също. Само че аз използвах една. Та-да! Сега ще видим дали имам късмет. Нямам късмет. Голяма файда. Така, сега ще събираме семена. Знам, че и сега малко ми лага, но поне се поправи. Трябваше да си гласа яркостта и така нататък. Това ми се стори най-разумно. И разбрах точно тогава, че коня имаш само кожа. Нищо друго. И дано той се врътка покрай мене, за да може да го прилетя. Нещо такова. Да видим. Какво? Той вече ми се довери. Окей. Така. Нямаме седло. Лъсъвата. Как да сляза? На капсулък съм. Съжалявам, ако ви се вижда ръката. Едно. Просто трябва... Какво? Първо ще направя така. Time set 0. Така. И второто нещо. Game mode 1. Трябва да имаш. Окей. Така, сега нямам никакъв... Аре бе, махай се от мен. Какво да натисна, за да сляза? Слязох ли? Слязах ли? Слязах ли? И пак се качих. Окей. Трябва да си сложа това в инвентара. И да взема тия работи. Ето виждате различните врати. Смъчева врата, брезова врата, джунглова врата, акциева врата, врата от черен дъб. Най-различни врати има. Добре, няма да ви правя ревю, просто ви показах. Оръжия.
Не, няма да си използвам. Ще взема само едно седло и една броня и приключвам. Не искам да се... изкушавам. Окей. Ей, чомче! Това на 3 ще го хвърля. Ей, чонче! Къде си, чонче? Ето те, чонче. Окей. Хи-хи. Окей. Вече си имам ком. Обаче се... Що това не ми зарежда въобще? За къде си ми е къщата? А, ето я. Извинете за маничко. Та да, хора, това бяха Ани Сани. Благодаря, че ме гледахте и чао!